За какво гласувате, на какво се надявате? Гласуваме за правилния избор и се надяваме за по-добро бъдеще. Нещо да се промени и да има надежда, за надежда се надявам. И вярваме, че всичко ще се оправи вече. Това е задължително да се гласува. Надявам се за някаква промяна, за някакво бъдеще, за нещо по-добро. Айде, ме отпиши, аз съм вече дъртка, дето се казва, но имам деца, внуци, които трябва да живеят по-добре. Няма да има никаква разлика. Казвам съвсем сериозно, няма да има който и да се избере, той е едно и също. Защо тогава гласувате? Все пак трябва да си дам своя глас. За бъдещето на България, за по-добър живот на младите. Ще има дежурни прокурори през целия ден, от сутринта до четвърти, до приключване на изборите, като всички граждани биха могли да подават сигнали както в районна прокуратура на място тук, така и в съответното районно полицейско управление. Сигнали могат да се подават и по интернет. Това, което мога да ви уведомя и да ви уверя, че всички сигнали по указание на главния прокурор се разглеждат максимално бързо. В рамките на проверките се извършват в рамките на 48 часа буквално срок, като наблюдаващия прокурор следва да бъде да се произнесе незабавно след приключване на преписката, на проверката по преписката. Така че направили сме организация, при която сме дали възможност да се подават сигнали на място.